преди да извие глас, ексцентричната и талантлива Рая Димитрова смята да ни сподели какво е впечатли от новинарския поток последните дни. Компания ще и прави историкът, журналист и бивш министър на културата, професор Петър Стоянович. Добро утро. Дал Бог добро. Рая, много се радваме да те видим. И аз се радвам да съм тук. Не толкова. Не толкова, за нас е малък празник. Точно вчера имахме пак повод да се сещаме за онзи момент, който разделя живота ни преди и живота ни след. И в общи линии и с теб мисля, че се виждахме горе-долу в този период. Нормалните години. В края на нормалността, преди година и беше половина. Беше петъка станат... преди чумата. А, така. Да. Паметен петък. Какво е хубавото, че покрай теб тази чума е минала само за добро? Погледни се, ти цъфтиш. Благодаря. Ето, не мога и да не си кажа се също за твоя колега. Благодаря но... ви, професоре, за така, че сте любезен, възпитан човек. Обективен. Какво да ти разправям, Райче? Виж, възрастните хора, ти нали няма да следваш този път? Ти си пееш, радваш се на живота. Да. Не си скептично, не си... Аз вчера съм любопитна какво стои зад израза празничен ексхибиционизъм, защото като си общувахме какво ще коментираме днес, този израз така постъпи от страна на професора. Еми, винаги можем да си говорим за Македония, за НАТО и други неща, ама тези неща всъщност, които предложих, са в пъти първо по-интересни, първо са ни дошли до тук, не че НАТО и Македония не са ни дошли, но в един момент се оказваме не в същността на празника, независимо кой е той, а в това, че целият информационен поток, Фейсбук и всякакви други неща, ни заливат с една смес между тиквеници, тутманици, кучета, които са преоблечени като полуелени. Всъщност, аз не съм видял нито веднъж човек да се похвали със своята вяра, със своята надежда. Своята любов се хвалим. Човек да опече едно детенце, да го покаже, пак е по-интересно. Аман вече с тия тутманици. Нещо ексцентрично. Ами поне. Аз мога да те поздравя веднага с какво се е похвалила една американка, мисля. Каква коледна картичка е получила от своята свекърва. Защото сега за свекървите се носят легенди. Черна. Купища вицове са създадени и ще продължават да се разказват поколения напред. Да. Но това наистина е уникално така и изненадващо според мен. Какво разправя? Получила е жената картичка, в която свекървата е описала колко пари е похарчила по снахата и сина си през последната година. Ужас. И това трябва да е обяснението защо подарък няма да има. И като... Нейният принцип е на тото две. С малки суми, но редовно. Цяла година и... Цяла година и... Сумира! Между това аз също така правено не съм свекърва. Така ли правиш? Още. Пращаш на хората картички с упомен. Вербално. Да не си правя труда да пиша. Да. Между другото, основната аргументация, вие сте много млада, но и това ще дойде, така което е. Роднини, лели, стринки, чинки и такова казват на децата, ти знаеш ли колко много е инвестирано в тебе? То не... Ти трябва да се развиеш, ти трябва да литнеш, не свиньо, ти... в тебе е инвестирано толкова много, че ти трябва да... да изпълниш обратно нашите предначертания. Трябва да ни бъдеш и някакви пари. Един ден. В някакъв момент. Един ден. Мисли за това. Добре. По това повод да ви кажа за руска психоложка и трансформационен треньор. Еха. Какво ще рече това? Това е нова комбинация, която съчетава така психоанализа и превеждане някакси в живота и неговите правилни начини. Вау. Чай, че ми залепна живота окото. И неговите правилни начини. Юлия Романова, се казва тя, рускиня, която казва, нали, тук ни насочва ни как всъщност да формулираме правилно нашите желания. Оказва се, че ние неправилно си пожелаваме неща. Дали ще е за нова година, дали ще е празник, дали ще е в църквата. Идеята е с две думи, дълга е статията, но идеята е, според нея, че ние трябва да пожелаваме единствено и само за себе си, а не за другите. Защото първо другите си имат други желания. Ние не можем да ги оцелим. Второ е грешно изпращането на послание чисто енергийно в мозъка, съответно към Вселената, защото те нещата са свързани. Това има ли нещо общо с манифестация? Защото да. Това е много нашумяло дето. Има общо, това е... Сега трябва да спрем за момент и Рая да ни обясни какво е манифестация, защото аз се сещам за една друга манифестация и всъщност може да има манифестация на твоята много манифестация, неща. Слава Богу, отмина. Както и на професора, вече няма да има такива. Кажи за новата манифестация. Ами да си повтаряш, да си пишеш нещата, които искаш да ти се случат. Да. Взимаш едно тефтерче, примерно, и си пишеш, нали, са, това. И продължаваш, мислиш си го и така едва ли не някак си го призовяваш. Аз не съм пробвала, но
Не знам. Почитателите на точните науки се съмняват в този подход. Това е така наречената сила на ума, най-просто казано, в който ние всъщност си визуализираме, представяме си. Реално ние така действаме. Да, може би темата, това е... но всичко, което ние сме получили и сме искали, ние сме си го мислили. Това е някакъв вид самоубеждение, че може да го направиш това нещо, според мен. Но идеята е да пожелаваме за себе си неща, да, а не да за други. Да ти кажа, винаги е по-добре с наложен платеж. Тогава е по-сигурно. Това с пожеланията. Но според мен гражданката Романова, а не Романова. А да, Романова. Аз Романова, според мен, просто употребява по-некачествен спирт по време на празненствата и според мен връзката и с Восток 35 е по-бърза. Но малко на такова ми звучи. Добре. Сега, ако има и кинези терапевт, който прощава грехове, ще е още по-добре. Има. Ще ти дам номера му. Да. След предаването. Много е ласкав. Много е ласкав. Добре, това беше от мене за сега. Аз единствено, което запомних, е, че ти ми каза, че не искаш, примерно, да ти пожелая да си много здрав, много щастлив, да ти върви през новата година. Не. Искам да пожелаеш ти да си здрава и щастлива и покрай тебе всички останали. Добре. Айде, стига ли го ти. Нали знаете прекрасната лав в България? Само в България съм го чувал. Голо здраве си е чиста болест. Това само ние мога го измислим. Знаете ли го? Не съм го чувал никога преди това. Ей, какви неща научаваме днес. Каква зодия сте вие? Аз съм Скорпион. Браво! Ще успеете в този живот. Надявам се. На къде ще ни поведете, Рая? Мине, там съм тръгнала. Към успеха. Надявам се. Разкажи за нечи и друг успех. Ние ти го пожелаваме, защото сме старомодни. Или поне, айде да говоря от свое име. Ами, благодаря. А каква новина би искала да споделиш с нас? Ами, като тема, която ти е харесала. Радич, какво ти става? Не съм избрала нищо. Как да не си избрала? Александър Кадиев днес е избрал много неща, така че... Добре, ще говорим за космос. Професоре, вълнувате ли се от космос? Аз не пия тия неща с Романова, които са свързани. Така че трябва да призная, че съм много, ето като каза нашата мила домакиня, че тя била ретро. Това се казва иначе традиционалист по-умерено. Така. Аз нямам абсолютно никакъв интерес, освен, примерно, вечерно време, ако човек пие две грени ръки и повече да погледне този необятен космос. Но пари да ми дават, нито ще отида на космодром, нито толкова да мрази и тия филмите с извънземните и изкуствените, де ти нападат, пък там и де свърчат на други планети, някакви хора. Това не трябва. Никакъв интерес нямам. Толкова много си харесвам Земята, особено част от нея, че нямам никаква необходимост да играя Юрий Гагарин. Даже в сегашния вид ние не знаем на колко прекрасно място живеем. За сега. Но с две думи, американците... то кой друг, изпратиха вече революционния нов телескоп. Знаете за Хъбъл, чували сте всички, това... Повечето от нас. Да, към този момент беше най-големия, най-чувствителния и най-мощният телескоп, който човечеството е създавало, то американски. НАСА го изпратиха в космоса преди много години и съответно всички тия снимки, които сме виждали на страхотни съзвездия, мъгливини, галактики и прочее, които са станали емблематични за нашето време, освен за професора, който... не гледа към звездите, да. Надолу към локвите. Шегувам се, разбира се. Ги правеше Хъбъл. След 12 години разработки и 10 милиарда долара е бюджета на този нов телескоп, който се казва Джеймс Уеб. Той бе изстрелян този ден в космоса. Идеята каква е? Този телескоп е 100 пъти по-чувствителен от Хъбъл, с 6 пъти и нещо по-голямо стъкло. С две думи, по-просто казано, той ще снима неща, които до сега никога не сме виждали. Много далече във времето и в пространството. Идеята е да се открият отговори на въпросите откъде всъщност наистина се е зародила Вселената и да се видят първите обекти, той ще може да ги види, първите обекти след големия взрив. Wow. Това е идеята. Тъй като този телескоп, освен че хвърля много надалече, както си казва, може да снима през инфрачервения спектър. До сега Хъбъл не можеше да прави това. Сиреч много по-ясно, много по-детайлно и много по-надалеч ще снима. И мечтата и вярата на учените, действително съвсем скоро дори, да открием първите зародили се тела, галактики, и планети в нашата Вселена и да разберем колко са стари всъщност, откъде са тръгнали и какъв е техния състав. Това е революционно за човечеството. Много готино. Еми, новите открития дано са интересни и да ни кажат всъщност, нали, нещо да можем да разберем. Отговора в края, дали е Господ или нещо друго. Не бе, тия неща са важни. Mm-hmm. Това, че някой от нас не интересувате, друг въпрос.
Но наистина, по този начин всъщност става качването на следващото ниво на човешкото развитие, вероятно, и да са живи и здрави тия, които ще го изпитат. Но, както се казва, ние си гледаме локвите, в които се отразяват звезди. Да, няма да сме ние, няма, тези, които ще го открият. Ние да си пеем, да си... Сега се срещам за един филм, който се казва «Не поглеждай нагоре». Не знам, успя ли да го гледаш. За всеки момент. Мисля, че на професора ще му допадне да го види, най-вероятно и на тебе, Рая, с Леонардо Ди Каприо. Не го харесва. Няма значение. Пробвай филма. Дженнифър Лоуренс, Мерил Стрип и така нататък. Да. Изследва, има връзка с космоса, но в крайна сметка изследва хората и това, което се случва с нас в момента. Колко сме станали вече абсолютно неспособни да оценяваме адекватно нещата, които се случват около нас, да вярваме на науката в света, в който живеем, защото не знам да го разказваме. Саш, ще отвориме дума. Отвориме дума за ваксините. Няма да стигна. В общи линии в един момент учени установяват, че към Земята идва комета, която ще се сблъска с нея. Тя е толкова голяма, че ще унищожи цялата планета. И съответно се опитват да предупредят човечеството за цялата тази работа. Въпросът е кой им обръща внимание въобще, но за да не развалям удоволствието от гледането, няма да разказвам неща. Повече. Да. Комета! Секунда. Погледни нагоре, не искам. То се почват спорове. Има ли комета? Няма ли комета? Да, Земята плоска ли? Едни вярват, други не вярват. Трети смятат еди какво си. Да, интересен филм бил. Хора, които са го гледали, казаха, че отразява в някакъв смисъл нашата нагласа, така да кажем, в някакъв степен, че сме се забили толкова много в собствените си животи и кутийки, че не поглеждаме нагоре, за да, или настрани, за да видим как върви живота наистина. С големи артисти е филма, висок бюджет, ще го гледам. Да, и това, че сме много склонни вече да успорваме неоспоримото, което предполагам, че ти като човек на науката наблюдаваш с така особена болка. Разбира се. Отдалечаването от простите и от естествените неща, каквото прави по-развитата част от човечеството, т.е. отдалечаването от Бога, е началото на края. Това е сигурно. Но в крайна краища трябва да сме оптимисти, защото ако вярваме в нещо, ние отиваме към апокалипсис, не отиваме към Рождеството. Така че няма никакъв проблем. Ние няма как да края се наредим вселената. Да. Важно е такива като вас да ни радват таланти. Ми надявам се да успяваме. Радвани рано около пее. И днес по-късно ще пее в нашето предаване. Супер. Отново ще имам удоволствието. Аз по времето, което ти пееш, аз пия. Аз не съм армен, за да могат те пият и пеят. Нали? Аз съм толкова гениален. Ти си пееш, аз си пия вечерно време и така. Вие сте си разпределили отговор. Ама разбира се. Искате ли да говоря още или ви омръзна? Може да тръгваш. Добре, благодаря. Не, защото имаме новини, давайте, ако ви се приказва. Добре, за да продължим така в някаква връзка с това, за което ви споменах. В същия този филм «Не поглеждай нагоре» има пародия и на технологичните и телекомуникационни компании, които съществуват в днешно време и начина, по който телефоните вече знаят за нас повече, отколкото ние самите. Във връзка с което сещам за една друга любопитна новина, на която попаднах вчера, която не знам, смешна ли е, тъжна ли е или по-много и от двете. Дигитален асистент ползваш ли ти на смартфона си? Да, аз съм с iPhone, с Siri, обаче знам, чувал съм за това с Alexa, който се случило. Без реклами. Да. Вау. Просто. А ти? Като човек от друго поколение, си имаш смартфон. Айде с това с поколението. Ама дигиталния... Аз имам... Не. Дигитален асистент ползваш ли? Не, от Пазарджик е моето. Да, да ви се смартфон. Но е също много добра. Питаш ли? Еди, кое си там, Сири, Алекса, няма значение. Къде си прибрах чорапите с нощи? Има ли кревеши в хладилника? Използвал ли си някога услугите на дигитален асистент през смартфон? Един път натиснах нещо и излезе това Siri. И то ти отговори. Не можа да разбера какво точно иска от мен. Но аз, ако бих могъл да го... Някой да ми го обясни, с удоволствие бих ползвал. В смисъл, от Siri асистент до надуваема кукла, всичко, ако ми се обясни като хората, бих ползвал с удоволствие. Тоест, наръчник, ако ти се обясни. Да. Но ако наистина може да ми бъде от полза, не съм сигурен, че технологиите на това ниво, на което се говорят, тип тези асистенти в телефоните, са достатъчно, как да кажем, всепоглъщащи, омнипотентни и всепрезентни, за да може да свършат някаква конкретна работа наистина. Mm-hmm. Те са все още джаджа, а не са наистина
асистент. Ако мога и аз като едно време в Star Trek, нали, Джена, нали, телепорт минал, ако мога... Такова нещо, да, нали, такова на... Е, не, помагат. Аз, примерно, като правя някаква рецепта и когато трябва да конвертирам нещо, примерно, от грамове в така-така. Дайте ми, нали, домашен питам... телефон, ще ви звънна да ми обясните. Ага, и питаш... А готвите? О, да. Не, изключено и тая работа се случва. Но така е, че повода да ви попитаме следния, ясно е, че хората от поколението на Рая, а пък за по-малките да не говорим, особено на Запад, растат в компанията на такива виртуални асистенти, които ги забавляват къде е успешно, къде е неуспешно. Така какво се е случило в дома на едно 10-годишно момиченце, което помолило дигиталния асистент на Siri, Алекса, да й даде някакво предизвикателство, защото й било скучно. И съответно Алекса услужливо казала... Включи в контакта до средата едно зарядно и след това се опитай да поставиш монета на, там, където е с тази част от накрайника, където не е, е влязал плътно в контакта. Като се оказва, че това било някакво предизвикателство, циркулиращо в TikTok от тези глупости, при които човек може да се нарани, за съжаление, тъй като има и такива. И така. Алекси, ти препоръчва да се самоубиеш. Не, чак да се самоубиеш, не, но потенциално да се нараниш. Да. И така. И как има може и такива, това е супер страшно. Еми може, Алекса отива в онлайн, търси предизвикателство, излиза и предизвикателство. Да не става много техническо предаване, проблема на Алекса като дигитален асистент, че тя се оповава на така наречените умения, skills, които са на свободна практика. Сиреч, тя може да взима знание и там ум, така да се каже, от където и падне. Докато другата дигитална, без да правим реклама Siri, която споменахме, тя няма такива написи. Тя си гледа конкретно верни неща. Тя не се занимава, някой бил казва, тя го взима и го пресмята. Тоест, нека да ползваме по-сигурното. Това е много страшно. Аз не бих се наплашила. Пресъвет си родителите на това детенце. Какво? Ма те ги дават на клип как бъркат с това. Тя му вика Алекса, примерно на 8-9 годишно дете. Но между другото, аз никога не съм го виждала и чувала. Ема бащата може да е пък електротехник, примерно. И аз се въртя по тези социални мрежи и никога не съм виждала такова. Това предизвикателство. И аз чух първи път чух от тази новина за това, че и такова предизвикателство има, но ето факт. Едно време го правихме с револвер с един патрон вътре. Руска рулет. Много никой да ни посъветва. Много по-класическо. Иначе да те хванат с двете жици залепен за стената. Ако знаете какви изкривявания има на лицето и такова, моля ви. Едно време с тия 12-волтовите батерии си правихме на езика. Нали се сещаш? Аз не съм. Ама станахме специалисти. Да, и станахме. Сега, искам да ви говоря за още технологии. Днеска не знам защо така се получава. Да не ме нещо... Какво? Притеснявам ли ви нещо? Мен не. Добре. Отиваме в Китай. Нека да отидем в Китай. Отдавна съм трябва да се притеснявам. От такива неща. Отиваме в Китай. Наистина, нека да поговорим с две думи в Китай. Да. Ще въведем малко зрителите много накратко. Там, ако не знаете, уважаеми зрители, в тази държава, в този свят, хората ползват изкуствени интелекти, софтуери, хардуери и компютри, за да контролират своето общество. С две думи, там има една кредитна система, в която вече официално работи от няколко години насам. Умни камерите снимат непрекъснато какво правиш, какво говориш, къде ходиш и съответно ти дават точки или ти отнемат точки. Ако имаш определен брой точки, можеш да правиш определени неща. Ако нямаш определен брой точки, не можеш да правиш някои неща. Например, не можеш да пътуваш, не можеш да си взимаш апартаменти под най-в определени райони и така нататък. Нещата там са това. Кажете го, Big Brother, но в много сериозен мащаб. И са най-новото, което те са въвели, е дигитален прокурор, който ще решава съдбата на престъпниците в Китай. Стига, бе. Това е изкуствен интелект, който се учи от 17 000 в случая дела, нали, той трябва да се научи, че те софтуера тези дела научава всички възможни варианти, всички възможни комбинации и неговите текстове, които са на обвинителните актове, се оказва, че са 97% точни, като такива. Какво значи точни? И какво става в 30%? Защото, нали, в обвинителния акт трябва да има конкретика, защо се обвиня престъпник. Оказва се, че 97% от причините и доводите на изкуствения интелект, защо този човек трябва да бъде обвинен, са така както трябва да бъдат според истинския прокурор, според човек. И той вече помага и вече е съставил такъв обвинителен акт онзи ден на първия престъпник. Изкуствен интелект, компютър обвинява хора и ще ги съди. Кой ги поръжда тия работи?
Еми в Китай ги правят, защото там няма време, разбираш, там са 1 милиард и половина хора. Да. И ние не можем да не занимаваме с всеки по-отделно. Затова един компютър да ги фащи. Айде, да виждам. И тия деца 3% грешка, 3% грешка. Добре, ако ми позволите. Не, големия плюс на това нещо е, че по-лесно може да си сменеш главния прокурор. Нали? Няма нужда от протест. Въпросът е, че според мен, не знам, като се замислиш това като плъзне, не, вече ще нещо... стане съвсем несменяемо. Ние сега си правим етап с тая работа, но първата част на съобщението на Сашо е изключително сериозна. Това е всъщност един неототалитаризъм от най-висша степен, защото мадмазел въобще не може да си представи до каква степен може да стигне така, октопода на една тоталитарна власт, защото той не само те контролира, той започва да те манипулира до там, да деградираш до послушен подизпълнител на централната власт. И тук даже не става въпрос за политическата коректност, която все повече става нови октопод на западна и американската част на света, а вече става наистина един нов прочит на тоталитаризма, което е... не е смущаващо, то е нещо също, което според мен трябва да се борим абсолютно. Колкото до машинката, която казва ти да, ти не, според мен това от гледна точка на Конституцията все още не може да бъде пълноправен. Сега друг е въпросът колко е спазната тяхна работа, но в нормална държава това нещо не би било допустимо. Но че една машина може да отдели нали, параграфите и членовете от един закон, съм повече от сигурен. Въпросът е, че, както казват някои по-запалени юристи, има буква на закона, но има и дух на закона, така че ти трябва да схванеш. Духът в машината, нали имаше? Да. Малко е като виртуален секс става. Не, че не е интересно, но в един момент ти си иска да погледнеш звездите. Благодаря ви много. Ще ви оставим да пиете по едно-две кафета или който каквото прецени. Тайска камера съм сложил точно на гъла. Вие останете с нас и след паузата, защото тук ще влезе най-успешният и превеждан български писател Георги Господинов.